Гледайте, аз съм несправен нов клип. Мисля, че звукът така нещо. Така. Борно ми се зарежда, искам да записа, обаче после долу. Така. Ой, тя искам да се спра. Спри! Тя ти гадня. Тук има някакъв мотор. О, да! Не, няма да ми взимаш мотора, ей! Той не мърда. Назад той не мърда шофер. Уиii! Аз и преди съм играл тази. Защо? Аз съм виновен. Кристиан трябва да направи телефон 15-16. В момента няма просто така. И като сложим и телефона, който ще използва. Ще лаги толкова. Около 15 лева. Игра ще е имало в описанието. И нашите телефони ще почнем по 85 до 90 лева телефон. А пък, да направим го телефон, минималния, мисля, че ще седи на 50. Ай. 13-14 лева. Ай, пребих се. Да му го направим на минималния. А пък като изключим моя дълго, тогава ще се И се пребих. Аз без. Но номера ще бъде препърнен на входа. Защото тогава имаме още 2 лева отстъпка. Точно. Мале как ще да ме загадите. Може би само ще се препърнем, но знаеш, консулта тя има на наша абонамент, защото директно отидат. Бързо. Сега искам да кажа един трик, който го измислях. Бася, как само излетях. Сега мога да излезна. Вау! Не всъщност мога. Така ще си излезна. Аз започвам да дила. Това не е хубаво. И това място много го мразя, защото така караш ще ти е много трудно. Значи път не е чак толкова трудно. Тук има път. Ой! Като ти излетам кола. Бах! Та. Като го разбира и това така. И това само искам да ми страскам един молета. Извини ме! Да яд. Да оправи с сядата, видя. Минай, господине.
късмет да се оправиш. Уй! Вау, как се пробърнах. О? И това може да е от епизода. Ще правя по-дълги, така че